Ако имате болка в сакроилиачната става, доста често сакроилиачната става боли по време или след бременност, или когато ходиме, като болката е тук, в янките, които се образуват точно под кръста нискодолу. За целта ви трябва една малка хавлина кърпа, която да навиеме стегнато на руло по този начин. Поставяме кръка 90 градуса тазобедрена става, 90 градуса коленна става на стол вкъщи и поставяме навитата на ролка кърпа много близо в ингвиналната гънка по този начин. Когато се навеждам надолу, ако я няма кърпата, движението ще се извърши предимно от моята тазобедрена става. В случая обаче кърпата ще попречи на тазобедрената става да се движи и съответно движението трябва да дойде от друга съседна става, която може да бъде сакроилиачната става и да се получи движение в нея. Поставяме кърпата в ингвиналната гънка и се навеждаме близо до коляното, надолу, колкото мога, като в крайния обем на движение мога да се хвана за стола и допълнително да изтегля надолу, като упражнението не трябва да носи никаква болка. Повторенията могат да бъдат 3 пъти по 10, 2-3 пъти през деня.